какво става, хора? Това са моят Чекомир. Сега? И пица пати веги. Да. Веги. Отиваме на състезание. Това е заснето, така че сега е 9 до 20, нали? Да, обаче ние сме отопени само 9 часа за състезание. Зато и че трябва да повърнем видео. Не знае. Истинското му име е Тео. И думай. Честно е. Да, бе. Как да? Гошо Банов го изставам да снимам влогче. Го изставам и с това аз качвам влогчето. С ето и ударя тук. Така. Отиваме сега към училище Иван Вазов. Да. Първо до нас, защото спах днеска в снега и нямах чета да направя филма. И продължава да си Просто такива работи не трябва да се случват. Ей, Тео, не ще забравя да взема пари, бе. да. Кой ще дадем после? Не искаш ли да дойдеш после малко? За? Не, за? Ама не знам. Защото аз не съм на рожден ден. Кой? На Никито. Кой? Не. Да, на Никито. Кой? Разтренаш ли? Не. Добре, честно, той е на няколко пинки. Добре. Сега хора, кажете... Кажете сега дали ви харесват така да правим влогчета с мене или с тударето, може и двамата. Най-хубаво като сме има двама човека. Един човек, кога говоря аз. И тук някакво клаквище. Това са ръката ми излъзна. Това е малко проблем. Ще трябва да не чуваме. Не че да не я чуваме. Какво е ръката? Трябва да взема ръкавиците. Не думай. А после ти с тъчвица? Какво? С тъчвица? Да. Как ме боле? Колко е яко. И салата беги. Беги. Така. Да? Да. Днес няма да кажеш? Ами хората пишете в коментарите. Пишете в коментарите някакви въпроси и ние трябва да отговаряме на тях. И така. Ако питате защо няма влогове отдавна, ами просто причината за това е, едната причина е, всъщност това е една причина и единствената причина е и аз ви казвам да пишете коментар, вие не. Да, ще няма и от такова. Искам не да ви накарам, но който иска, който гледа този клип, какъвто и да е, дори да е много прост коментар, пак ще отговоря на него. Така че, както казах, И дайте лайк нагоре, едно пръще, обаче сега съм как му боли ръката? Ами, сигурно това ще... лайк нагоре. Сигурно това ще бъде на 2 часа разделено, защото аз не мога да държа камерата. Аз ще държа. Ама как? Ти? Съби. Ми хора, това ще бъде за този влог. Ще видим, когато се видим. И ще се видим след състезанието или като се влизаме. И това ще бъде всичко. Надявам се такива влог ще ви харесват. Ще има още много.